намерихме кончета. Ники беше гръмнат от крипър. Това май се заснело. Да, ще ги съединя после. Не също ще ги кача по-отделно. Не, ще ги съединя, да. Чрез мобилен едитор. Ники до 64 беше гръмнат. Както казвам. Намерихме кончета. Искаш да седнем тук и диван, че тук аз не. Добре. Ето тук да седнем, Ники. Че таки си да седнем. Така. Продължаваме. Аз продължавам да... Не знам. Продължавам да бях поснал дификълтито на Max от 9, все пак аз си играх на Майнкрафт. Така. Бивам дърво. Ей, намерих крафтинг тейбъл! Помниш, когато в началото оцелявахме и си добрахме крафтинг тейбъла? Верно ли го намери? Как мислиш? Нека да не го пипаме това. Това е важно. Това е важна част от нашето оцеляване. Ще гледаме епизодите. Вчера как се премазах. Това ховерборд е опасно за тебе, бе. Опасно е. 2 пъти паднах. Ами аз си направих двата и мисля, отивам за дръфт. Ще кажеш дръфт. Трябваше ли да завали? Много мраза да вали в това. Аз много мраза да вали в тая игра. Че кой не мрази? Не съм ти пипал коня, той избега. Аз почвам да се строя обора. И изкоприв естествено. Да видим, 3 купчета висок. Четири купчета висок. И руския. Набий го. 4. И руския. Ле, стига го. 4. 3-4. Това вече искам си да сменя на един. 4. Оборът на 4. Ще му стане. Това е класов обор. Накъде ми малко пръст. Да, бе, аз намерих. Няма. Ами аз ще направя 3 обора. Така че... Айде сега да извеждаме конят ми. Паркирал си го вътре. Моя да. Това се е качил на честовите. Отваряй вратата. Отваряй вратата. Отваряй борчето, ако може. Бързо. Представя врата. Прескочи го, бе! Ох. Добре, ще го прескоча, но... Не видя толкова. Стига, бе. Трябваше му направи за му тук врати. Влизай, много е тесно. What the fuck? Аз го вързах, бе. Леле. Без излишни нерви, моля те. Обора трябва да е по-широк. Добре си го вързал, браво.
Абе ти го язи докато такова му чакам. А, бъдет. Карай го. Трябва да направим малко по-широко. Добре, аз ще го откривам. Аз ще направя базата. Не, аз вече няма кон. Наистина ли? Никъде. Тук си дивея. А, Иго. Дивея, като пич. Само се побере